науки и днес ще говорим за създаването на игра за Windows Phone. Ще почна отзад напред, като ви покажа крайният резултат, как трябва да изглежда. Решил съм, че моята игра, която ще предоставя, ще бъде C6, т.е. морски шах. Всички знаят как се гледа морски шах, има хичета, ръчки, понякога някакви чили, които трябва да се заде на екрана. Първо нещо, което трябва да направим, когато решим да правим когато е програма, вече първна игра, е да се замислим на каква платформа искаме да е, как ще изглежда, какви ресурси ще разполага, колко време ще отнеме и така нататък. Първото нещо, което правя, разбира се, е да направим нов проект. Това, което и предполагам вие утре ще направите, и ще го кажем, представяме на компютрите, и това е Visual Studio B12. Проектът, който аз искам да създам, ще бъде за телефон. Let's go. File, new, project. Изправям празен проект за телефон, който ще кръства демо. Чакай малко. Това, което ще видите от начало е mainpage.example, където се показва това, което потребителят ще види първият път, когато стартира нашето приложение. Намали си екзамена го отпред. Какъв екзамен от нас? Както ще разберете, трите зададени коментари от знак, защото не трябват. Това е да покажем. И започваме да мислим как ще изглежда нашата главна страница. Първото нещо, което потребителят вижда обикновено е MyMenu, т.е. главното меню на нашето приложение, т.е. игра, на което може да напишем за какво става въпрос. Като например тук на PageName. Аз сменя, няма да се казва PageName. Ето виждате, това е един текст блок. Текст блок означава, че върху него е записан текст, а текста е PageName. Нашия текст също ще бъде C6 или морски шах. Може да добавим всякакви пропъртита с натискането на клавиша Space. Те излизат, може да ги разгледаме, да разгледате всички неща, които може да добавяме. Но сега така, окей. Това, което трябва да добавим сега е един бутон. Този бутон се добавя в тулбокса, избираме избираме бутон и оставаме тук в тялото на нашото MyMenu. Какво може да правим с този бутон? Ами, може да напишем в контент това, което искаме да пишем, т.е. може би play. Но това е много, как да кажа, не толкова добър дизайн, защото е прекалено семпъл. Какво искат хората? Хората искат хубави, шайни неща, да пише да графа таковато. За света трябва да използва някакви картинки. Аз си подготвя тези три картинки, едната е хикче, другата е ручка, а третата е нашият така наречен клей бутон, които ще добавя чрез drag and dropване в моя проект и ги слагам в папка Assets, където година са намерят всички картинки. Или виждате, те се вече добавиха, ето нашата ручка, нашото хикче, нашото клей бутон. Тук имам още две интересни неща, които са Application Icon и Application Grid. Application Icon е това, което ще излезе като иконка в вашия телефон. Когато потребителя инсталира приложението, Application Icon ще излезе като бутон за стартиране. Нещо като екзерти на текст. Да.
Цъкваме на нашия бутон, избираме от неговите проби. Това се направим с малко лесно. Това, което искаме да изберем е бакграунда. Избираме Airbrush, Image Source и му става нашия Play бутон. Става нещо много голямо. И виждате, вече имаме един готин плей бутон, който плаща окото, за да може да вече за да програмираме това, което искаме нашия плей бутон да прави, цъкаме два пъти бързо на него, за да влезем в Code Behind. Това вече е истинската програмска част. Ето виждате, че оттам някакви коментари и работи, но нас това, което ни интересува е евента, събитието, което се случва, когато потребителят цъкне на бутона. Това, което искаме да се случва, ще го попълвам. Проект е следното. Navigation Service, точка Navigate, след като се пише генерат, това, което нас не интересува е този стринг, защото е отделна точка, който ни казва да отидем на друга страница. Това, което ще направим е нова страница и ще го кажем в кода, когато бутона бъде натиснат, да се отива на тази страница, която, както виждате, се казва Play. Тя обаче още не е създадена. Как ще се създадем? Ще се създадем, като цъкнем дясното копче на демо, изберем да добавим нов item, нов navigation. Това, което иска да добавим е Windows Phone Portrait Page. Само, че той трябва да се казва по същия начин, по който сме го казали, т.е. play.exam. И ето, това е другата страница, която de facto ще бъде нашата Play страница. Нашата Play страница какво искаме? Сега вече трябва да мислим точно нашата игра какво беше. Беше морски шах. Морския шах какво имаше? 9 квадратчета, които след като се цъкнем тях, се слагат съответно или хищче или нуличка. Тия 9 квадратчета за щастие, аз не мога да ги пиша, защото вече съм направил. И те изглеждат следния начин. Това са бутончета, de facto, които трябва задължително да си имат име, за да мога да стигна от тях от Code Behind. Височина и широчина, все пак с квадрати, направо съм 10 по 100. Някакъв маршал, който показва къде са намерени. Един ивент, който ще оказва какво се случва, когато потребителят цъкне тях. Но е едно интересно нещо, което се казва так, което ще говоря след малко. Всичко се 0. Ето в моят проект, как се показваха тези 9 квадратчета. 9, да. Това, което сега остава да направим е да видим нашата програмистка част. Какво се случва, когато потребителят трябва да цъкне тези квадратчета? Очевидно е, че то ще бъде аналогично, затова ще използваме код, който ще бъде преизползван. За всяко едно квадратче не е нужно да пишем 1000 реда код, а може да използваме така наречените методи. Отиваме си в Code Behind на нашия Play Page. Виждаме как той е празен. И така, какво ще се случва, когато потребителят цъкне на някакви бутончета? То трябва да бъде маркирано с съответно хищче или нуличка. Как ще разберем дали е хищче или нуличка? Ще направим една променлива. Която се казва Player. Ако тя е едно, означава, че първият играч е наред, ако е две, означава, че вторият играч е наред. Това ще направим. И ще създадем един метод, който се казва map. Това ще обясня какво ще има в него. Той ще го казва така. Вече съм знаем какво прави този условен оператор PIV. Той ги бях в твоята група. Ако случайно, той ще има всъщност две промени в нашия метод mark. Едното ще се казва P, другото ще е бутон B.
П като плеер, Б като бутон. Ако наред е плеер 1, тогава трябва да сменим текущия бутон с празна картинка, трябва да го сменим на хиксче, а ако е втория, трябва да го сменим на нуличка. Това прави се този код, няма го обяснявам, просто ще го дам за употреба, ако случайно някакво трябва утре. И виждате тук как се почертаят ни работа, може да се оправят лист с контрол и точка и добавяме съответната библиотека, която ни присва. Ето вече се почертаем. И му казвам да вземем нов имидж, който се намира в asset и се казва hix.png. Отиваме в asset и виждаме точно, че имаме hix.png, това е нашето хиксче. Ако случайно player 2 е наред, ще на случай, тогава ще използваме нуличката. Това е методът, който ще ни маркира дали да хиксче или 0 и също така ще използваме тага на бутона. Ако случайно е маркиран с хикс, ще го направим тага да е единица, ако е маркиран с 2, ще го направим тага му да е 2. Така, това е метода маркиране. След като, маркирали сме. Вече мога да маркираме нашите. Да разберем дали не се е случило условието за победа. Условието за победа е да имаме или по редовете, или по колоните, или по диагонал еднакви символи. И това трябва да го правим всеки път, когато натискам бутон. Отново няма да пишем код за всички тия работи, ами ще направим още един метод. Това метод ще се казва login, примерно. Отново ще го копирам и ще обясням какво прави. Това е много дълъг метод. Ще разгледам само първото нещо. То казва така. Ако тага на бутон 1, също така трябва да го коментираме към string, за да сравняваме стрингове само. Вие виждате как аз горе направих таговете. Когато ги маркирахме, ги направих да са тип string. Това са обозначи с тези две кавички. Почваме да сравняваме техните тагове, обърнати към стrinгове. Ако са равни на текущия плеер string, string, т.е. низа на съответния плеер, в такъв случай има победа. Трябва 1, 2 и 3, т.е. първото, второто и третото да са еднакви, четвърто, пето и шестото и така нататък. Всичките тия трябва да ги направим за нещастие, но това са всичките случаи, които показват дали ще има победа или не. След като сме го направили това нещо, ако случайно има такова нещо, тогава ще изкарам просто един прост message box. Message box е това съобщение, което излезе преди малко, когато някой победи. И той ще показва player, това е съобщението player, като текст, който ще излиза. Player е името на плеера, т.е. номера на плеера, на играч, който е победил и той печели. След което ще използваме пак абсолютно същия код, за да се върнем отново на първата страница. Така. След като вече сме видяли дали някой ще печели или не, следващото нещо, което трябва да направим е, ако случайно този, който е маркирал, версия е маркирал и няма победа, значи е ред на следващия играч. И това да се пробва. Това, което ще направим е още един метод, който се казва Change Player, който просто ще сменя играч. Ако случайно е първи играч, играч ще стане втори, ако е втори, ще стане първи. Лесна работа. След като имаме тези три метода, вече знаем това, което трябва да направим. Такава е логиката на игра, така е програмистското мислене, което се случва. Първо, играч натиска на бутона, той трябва да бъде маркиран, което променя условията за победа. Проверявам дали тези условия за победа са изпълнени и ако да, изписваме съответния меседж за победа. Ако не, прехвърляме топката на другия играч. Така става, когато играта с двама играчи. Единственото, което става е сега да изпрограмираме всички тези бутони, да покажем какво се случва. Тоест, да извикаме mark, win и change player. Всичко това трябва да се случи само ако тага е различен от 0, за да предотвратим играча да цъка на една всичко копче постоянно. Окей, купираме това тия работи и съответно целият проект е готов, да бъде стартиран. И сега може да това, което исках друго да кажа, е, че
имаме големи възможности, особено с телефон. Значи с телефон можем да използваме джесчерите, които ни позволяват, движения, да, които може потребителя да прави, а не само бутони. Може да използваме геолокациите, може дори да го почнем да го шейкваме като шейкър и той пак ще ги отчита тия работи. Всички тези неща са достъпни. Единствено само ако имаме идея как да ги използваме, нищо ни пречи да го направим това нещо. Така, другото нещо, което иска да кажа е, когато си направим съответно нашата игра и вече пуснем, това, което хората гледат, не е точно толкова дали е хубаво, също естествено това се гледа, дали е хубаво, дали е заребяваща и така нататък, а дали другите играят. Значи, ако има достатъчно голяма популярност и няма нищо лошо, дори някаква игра, която просто натискаш по екрана и някаква птичка седи и се смърда, да стане известна игра. Друго нещо, което е хубаво, е да е просто. Значи, хората обичат наистина първо прости работи, което означава, че трябва нашия проект да е достатъчно лесен за разбиране, не да му се предостави на потребители някакви тонове информация, които трябва да бъде научена, за да може да играе нашата игра, да нещо по-леко. Трето нещо, което искам да кажа е user интерфейс. Това е нещо, което потребителят вижда. Както казах в началото, хубаво е да има някакви по-шаренки работи, по-красиви, по-разчупени. Това нещо, в принцип, трябва да сте дизайн или да говорите с такъв, за да видите представа как точно искате, но не е хубаво да използвате това, което е определено само като подразбиране, дизайн, който е определен по подразбиране. Те се считат за семпли бутони. Да, става, когато искате примерно да напишете някоя книга, където има прости бутони, но ако искате да направите нещо по-сериозно, е хубаво да използвате по-шарени картинки. Така че и Photoshop уменията се вземат хубаво да имаме такива неща. Така, нещо, някакво въпрос? Добре.